Колко време трябва да си на едно място, за да го опознаеш наистина? Година? 10? 20? Ние сме сред природата от 100 години. Така че знаем не едно или две неща за нея. Тя е строг учител, суров, див и, о да, винаги непредсказуем. Някои хора смятат, че работата сред природата е сериозно предизвикателство. Но за нас е всичко. В продължение на 1 век създаваме продукти, които улесняват работата сред природата. От най-дивите гори до най-спретнатите градини. Нашите инструменти са за хора като теб, които се справят с всяко предизвикателство с сърце и душа. В хармония с теб и природата от 1926 година. Штил.